които вече са активни. Имаме вече на линия слушател. Добър вечер. Здравейте, скъпи приятели. Здравейте, как се обаждате? Поздравяме. Заповядайте. И знаете ли какво означава от Нора Пелевски? Постоящия, който говори липък, то не е добре със здравето. Това е ЦСКА, София. Добре, как видяхте мача на... И основно на разпространението на вируса в най-голямата кланица в страната, където работят предимно българи и румънци. Още информация от Весела Ваткова. Пазарджик и Пловдив 88.6, Благоевград 92.6, Сандански 103.4. Цар. Една нощ му се присънил странен сън. Отрицателните резултати на останалите, вече 43 лица от община Доспат са със снета карантина. Доктор Ковадева уточни, че днес са взети... Ангажираност в системата на МВР, както и в качеството му на министър на вътрешните работи в периода между януари и май 2017 година. По случая вече работят ДАНС и директ. Може да се случи, от какво сте доволни? Ние можете няколко мача да завършим, за да мога да правим така цялата равносметка, но основното за Лудогорец е евро. Във Фейсбук. Фокус. Националният информационен лидер. Шепици от Франк Бридж, Фредерик Делиас, Едуард Бон Уилямс и Бенджамин Бритън. Говори малко за българската в Великобритания на 40... Протоколни, ще има ли кратка почивка за вас по-опитните в състава? Започвате и подготовка за евротурнирите. Какво да очакваме? Пак предвид... Имаме сто плекора си мистико. Имите ви хора, Търговски център Гранд ви пожел... Коментари.
останали работещи в цеха и ако някой прояви симптоми, ще се тестват, като до момента са тествани само най-близките от обкръжението на път. Заедно утре между 18 и 20, веднага след край на работния ден. Много хубава понеделна вечер да имате. Чух, че учените установили категория. Като семейство все пак са се тествали, но при прибирането си в Белград, като резултатите са... Хитовете днес. Бельо за мъже Лорд. Качество, проверено през годините. 809-1010-1923 под формата на SMS. Добър вечер и на вас! В какви взаимоотношения и какви... Това беше Йордан Йорданов, директор на тенис клуба в... Докарването на руските треньори. Краси, защо не желая да се включи в отбора? Краси, не е глупо. Владея топли да контролира топли, че има много проблеми, защото това ще им създаде самочувствие, а те са